Трудно ми е да говоря след така нещастно загубения матч. Особено при положение, че пред на минутата преди това 100% гол изпуснахме, но просто искам да поздравя нашия отбор за сърцата си, мъжка игра, за футбола, който показахме, че играем срещу най-стойностния отбор в България. И все пак да мисля, че всички видяха, че това е пътя, по който нашия отбор може да постигне добри резултати, да се надиграва като равен срещу най-силните. Смятам, че матча беше много добър за нашия отбор. И ако трябва да бъда малко по-конкретен относно положението на гола, според това, което се вижда, абсолютна засада, и то при положение, че нищо не пречи на страничния съдия в неговата линия. Просто не искам да коментирам сега, защото достатъчно е нагнетена обстановката след тези съдийски грешки, но не може по този начин. Така да матчът си беше равностоен и съм сигурен, че в обратно наше положение това би се отсъдило за сада. Съдийски грешки наистина зачестяват. Появиха се нови становища на други клубове, че искат оставката на шефа на съдиите. Берое ще взема ли отношение? Не, значи аз винаги съм на принципа, че в крайна сметка грешки се допускат. Далеч съм от това да казвам, че е умишлена грешка. Но според мен това е засада. И това, което се вижда на повторенията. Иначе, относно зачестилите съдийски грешки, може би днеска смятам, че съдията се справи добре. Главният съдия се справи добре на фона на точно на тази тежест, която има върху съдиите в момента. Ти мисли си да бъдеш на дърве в първата шестица с тази игра? Ами да, аз мисля, че точно с този матч ние показахме, че на никой няма да му е лесно в Стара Загора, пък и на другите стадиони срещу лидерите. Но както и преди съм казал, ние си изпълнихме първата задача, шестицата, и от тук нататък смятам, че Александър Томаш с екипа си направи така, че Берое да играе един комбинативен, добър футбол, и само този начин на игра ще върне публиката на стадионите. Днеска нямаше достатъчно много хора, но хората, които дойдоха, останаха доволни от показаното. Благодаря.